Добър вечер. Улица Ники Кънчев, номер 6. Какво? Коя улица? Ники Кънчев, номер 6 в Лозенец. Ники Кънчев, номер 6. Да. Какво е това? Кооперация ли? Кооперация, да. Няма такава улица в Лозенец. Има пресечена с Миджур. Ники Кънчев, номер 6. И се влиза от Миджур, така ли? Да, от Миджур се влиза, улица се казва Ники Кънчев, номер 6. Не, Ники Кънчев, номер 6 със сигурност. Ами аз от табелата гледам, аз за това ви казвам. Не, прочетете хубаво табелата, господине. Няма. Такава улица не съм чувала от Ники Кънчев. Тук са 5 жени, в смисъл няма Ники Кънчев. Добре, сега ще погледна отново и ще се обадя. Сега ще кажа да